Виктор Розов, академик, се завръща в Националната баскетболна лига след 18 годишно отсъствие. Вие като бивш играч на клуба, израснал сте тук. Как ще коментирате това? Ами, последно, доколкото знам, както казахте, преди 18 години участвал, аз нямах толкова късмет да участвам с отбора в... Тя тогава беше А група, когато аз го напуснах, мисъл, когато отидох в група Бор. След това, когато господин Врачев възобнови клуба, нямаше финансовата възможност да участваме в МБО. Просто причина, че критериите като осигуряване на бюджет и депозитът прекалено, тогава беше прекалено голям. За мое съжаление, това ми беше едно време като мечта да игра в Пловдив, в лигата, тогава пак група. Не се случи, но съм изключително щастлив по просто причина, че хората в Пловдив ще могат да гледат баскетбол, защото от личен опит съда, че в момента изключвам футбола, всяка вид друг спорт е от всяка критика и се надявам благодарение на спонсорите тук, които са, и на желанието на всички хора тук в клуба да се получат някакви резултати, които да задоволят публиката в Пловдив. Какво очаквате от отбора през настоящия сезон, като за първа година в лигата? Значи, мое мнение е, че трябва да не сме максималисти по проста причина, че първо по-голямата част от момчетата тук, които са никога не са играли основна роля в отборите, от които идват. Плюс това също голяма част от тях са играли само в долната лига, или ако са били в горната лига, са били твърди резерви. Сега малко повече се разчита на тях, може би в началото няма да се почне толкова добре, колкото сигурните на всички очакват. Но това е нормално, просто на тях им трябва време. Спокойствие, смятам, че в края на сезона целта по принцип според мен е да не сме последни. Оттам нататък всичко нагоре е успех, поне според мен. Отборът ще започне с домакинство срещу Ямбол. Вие сте играли в Ямбол? Да, преди... Вече станаха 7 години. Според мен ще е тежко по проста причина, че там разполагат с човека, който се води като президент, там Иван Чуаков. Разполагат с един от най-добрите специалисти в България. Направиха добра селекция. Взеха трима сърби, сега чувам, че и четвърти ще вземат. Има сръбски треньор, амбициран и той, както нашия тук, да покаже себе си и да покаже какво може. Смятам, че матчът е тежък. По проста причина, че, както казах преди малко, нашите момчета тук все още не са, да го наречем, нямат нужния опит, за да се предпоставят. Иначе като единици смятам, че не отстъпваме по нищо на това, което знам като селекция на Ямбол. Вече по време на матча ще зависи как ще влезнат нашите момчета на игрището. Ако влезнат спокойни и играят това, което тренират, мисля, че няма да има проблеми. В момента сте арбитър. За първи път от 13 години пловдивчанин на свири мачове в NBL и ръководите и финала за Куб при жените през миналия сезон. Да, така беше. Да ми кажете някои думи. Ами то стана на шега, смисъл, когато се прибрах, когато направиха, смисъл, възобновиха клуба в Пловдив. Бяхме на тренировка тук, тогавашния, той сега се още регионален инструктор на съдийската комисия с Кисова Месяна. Дойде ми каза, изкарай курса, аз направо му се изсмях по проста причина, че не ще вижда пролета на съдя. Каза, изкарай курса, пък да видим какво ще стане. Впоследствие се намериха някои проблеми с сърцето ми, които не ми пречат да тичам както тичам сега, но ми пречат да играм нормален баскетбол. И това беше алтернативата да остана на игрището. Мисля, че нещата до момента за тези 3 години и поне 4, които съм съдя, смисъл. Аз минах курса 2010-та, реално спира от 2011-та, смятам, че всичко върви много добре. Разчитат на мене, гласуваме се доверие, надявам се да го управлявам по най-добрия начин. Но ако трябва да сравнявам двете неща, да си играч по-лесно, поне според мен. Просто причина, че по време на матч разчита се на тебе, всичко окей, обаче ако нямаш ден, ще кажеш нямах ден и в следващия матч мога да го правиш. Но като се действа, ако нямаш ден, мога да не получиш следващия матч. Наказанията, те не че съм наказан до сега, но поне това, което чувам, има от месец, два месеца, три месеца и там ако направиш грешка е мисля. И там си сам, тук имаш подкрепа на треньори, ръководство, колеги, докато там си сам, направиш грешка си сам някой. И че като цяло ми доставя удоволствие и смятам, че е един добър начин да остана пак игра.
И като финал, какво ще пожелаете на вас и на отбора? На себе си пожелавам да съм здрав, най-вече. Това е най-важното. Другите неща мисля, че не да се постигнат. Също пожелавам и на отбора, защото най-лошите са контузиите. И другото най-важно след здравето и късмет. Ако имат късмет, всичко се получава. Мисля, че работят достатъчно добре и успехите ще дойдат рано или късно.